През лятото обичам да хапвам супа от краставици по стара турборецепта. За целта са ни необходими следните продукти. Отваряте кофишка кисело млеко. Разбърквате го хубаво. И го изсипате в една купа. След като е готово киселото мляко, за мъничките парченца идва време на хрупкавата краставичка. Нея нареждате на ситни парченца. Така, хрупкавата краставичка е готова. След това идва ред на мъничко една капка солеч, малко олио. Малко олио. Олиото не може да се отвори. Случват се такива работи. Стига толкова, не трябва да си преувеличава. Идва ред на малките подправчици. Стриваме подправките на ситни парченца, това е задължително. И накрая идва ред на чесънчето. Слагаме щипчица сол. Накрая трапезната водичка. Разбърквате обилно. И сега да пробваме какво сме сътворили. Липсвало малко сол. След като не ми се получи таратора, сега смятам да пребия всички продукти. Умри от сол. Нема да дишаш. Нема да дишаш. Следващия път ме питай дали ще правим таратор.